Стилян Петров призова за подкрепа към бронзовия медалист от Мондиал 94 Петър Хубчев, който се бори с коварното заболяване през последните месеци. Бившият треньор на Левски и редица родни клубове трябваше да бъде част от българския тим, който ще се изправи срещу чуждестранни звезди в мача на надеждата. А отсъствието му ще бъде отбелязано със специален жест. На мача, петата минута, номер 5, един от големите номер 5 в българския футбол, Петър Хубчев, който също се бори с тази коварна болест последните няколко месеца, ще му бъде отдадена петата минута, ще бъде за него. Матчът ще бъде спрян, аплодисменти една минута, така както направиха всички фенове, 19-та минута специална за мен. Подкрепата си към Хубчев изразиха и други участници в благотворителния матч. Футболът е нещо уникално. Футбола може да печелиш, може и да губиш. Футболните хора го подкрепим, вярвам и в него. Стоим твърдо зад него, с каквото можем, когато можем, той може да разчита на не на 100, на 200% на нас. Познавам Петър Хубчев като човек, който винаги се е борил като боец. Имал съм възможността в националния отбор да ми бъде треньор. Ако има човек, който е готов да се бори и който е готов да пребори всичко, това е той. Бях шокиран също от новината за Пепи Хубчев. Наистина страхотен човек и от сърце ще му пожелая да се справи с тази битка. В благотворителният двубой на 6 септември ще участват едни от най-големите имена в българския и световния футбол през последните десетилетия, сред които Христо Стоичков, Сираков и Йордан Лечков. Организаторите обещават изненади за всички фенове.